публиката. Опа! А зад камерата е, разбира се, Никола Иванов. Тима трябва да е тим. Двойката си е двойка. Дай дрифт ще. Знаеш колко време вече? 2 минути. Аз ти излагах. О, как се чу капличка. Къде иде на там, бе? Ти си правим нещо супер лесното за хората. Предполагам, че го може всеки. Само той не го може. После Никола Иванов ще дойде да покаже на задна гума, защото аз мога да знам много неща, но точно на задна гума. Ето е най-лесното за всички. Което е най-лесното за всички, не го мога. Това е цял с камерата. Да видят хората как дрифтиш, бе. Сега че видят хората как смешни. Хора, после ще снимаме и с лагерницата. Стъплюченки. Нашето любимо нещо. Не знам, да. Колко минути са? 2. Хайде си вече ти да излизаш малко. Да си пудлик. Изчекай да стане 3 минути. О, това беше добро. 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 Цоне, ева Цоне. Чонка. Аре бе, и аз после ти дон с твоето колело ти покажам костатка. И пак, ако искаш да се смениме, вече е 3 минути. Опа, Цоне, ще стана това съм аз.